Актуалният паралел днес ще ни запознае с две лидерски посещения на надеждата. Посещението на Джон Кери в София и посещението на Исус Христос в Ерихон. Този паралел посочва повече различия, отколкото прилики между двете посещения. Първо, кой е? Джон Кери, държавният секретар на САЩ, един от големите политически лидери на света. Исус Христос, цар на царете, не е политически лидер. Какво се случва? Джон Кери посещава град София на 14 и 15 януари 2015 година. Идва в София на път за Франция с самолет от САЩ в 3 часа сутринта. Исус Христос посещава град Ерихон през пролетта на 33-та година от новата ера. Идва през деня на път за Иерусалим и се придвижва пеш. Мерки за сигурност. Джон Кери. Според медиите, за охраната на Джон Кери са предприети драконови мерки за сигурност. Придвижва се в бронирана кола. Сред мерките за сигурност са забрани за отваряне на прозорците на стаите за повече от 24 часа, дори и за проветряване. Забрана за отваряне вратите на балконите, както и да се излиза на тях. Забрани за паркиране. Полицаи на всеки метър охраняват трасето, по което се придвижва кортежът от коли, а по покривите на блоковете са разположени снайперисти. Охраняване е за по-сигурно, защото се предполага, че някой може да иска да го убие. Такива мерки са нещо обичайно, съобщават за успокоение. Исус Христос. Никакви мерки за сигурност. Придружаване от 12 ученика и всичкият народ на града. Не е охраняван, макар със сигурно да знае, че искат да го убият, знае кой и знае защо. Маршрут на придвижване. Джон Кери. Точният маршрут е известен само на службите за охрана. Исус Христос. Точният маршрут е известен на всички хора в града. Срещи и посетени места. Джон Кери се среща с президента на България Росен Плевнелиев, с премиера Бойко Борисов и с министъра на външните работи Даниел Митов. Разхожда се в идеалния център на София и разглежда архитектурата на сградите на управляващите. По изключение е посрещнат от президента Плевнелиев на улицата, а не в президентството. Исус Христос. Христос е посрещнат при входа на града от един слепец, който проси. Отваря очите на просека и отива към центъра на града. По пътя спира пред една черница и по изключение се среща с бирника Захей, който в момента е качен на черницата, за да може да види Исус. Исус казва на Захей бързо да слезе и заедно влиза в дома на Захей. Захей е много зарадван. Джон Кери се среща с най-видните хора на София. Исус Христос влиза в дома на най-големия грешник в Ерихон. Протести. Джон Кери. Страни от охраняваната зона, агитка на партия Атака протестира против визитата на Кери. Исус Христос. Всички възроптават, че Христос е влязъл в дома на бирника. Мисия на посещението. Джон Кери. Обявено пред медиите за преглед на двустранните отношения, обсъждане на актуални въпроси от международен дневен ред, регионалната сигурност, търговско-икономическите връзки и инвестиции, проблеми на енергетиката и визовия режим. Исус Христос. Мисия. Човешкият син дойде да потърси и да спаси погиналото. Резултат от посещението. Джон Кери. Нищо не се променя. Резултатът е неясен и във въздуха витае въпроса: за какво е всичко това? Какво България ще получи или ще трябва да даде? Исус Христос.
В резултат от посещението на Исус Христос, бирникът Захей дава половината от имота си на бедните и връща четверократно на онези, които някак си е ограбил. Кой какво казва? Джон Кери казва: България има нужда от енергийна независимост, от реформа на съдебната система, от оптимизиране на армията. САЩ се ангажира с вас да вземате правилните решения. Исус Христос казва: днес стана спасение на този дом, защото и този е Авраамов син. Изводи. Джон Кери извършва приятелско посещение в България в изпълнение нуждата на САЩ и България да участват в управлението на света. Исус Христос извършва спасение на дома на Захей в изпълнение нуждата Бог да потърси и да спаси погиналото. Призив към света. Джон Кери: нещо като тук сме, подкрепяме ви, обстановката в света е тревожна, но като цяло призивът е неясен. Исус Христос ясно призовава: покайте се, понеже наближи небесното царство. Елате при Бога. Визовият режим на Бога е свален. Източник на информация. Джон Кери по материали от медиите, Исус Христос по написането в Библията от Евангелието на Лука.